Ема се дърпаше от мен, сякаш бях тежест. Аз се борех, цветя, вечери, разговори до сутринта. Но когато човек вече е направил избора си, любовта се превръща в жалко просене, една нощ, докато спеше, телефонът й изписука. Съобщение, сладурке, чакам те в Дубай. Само кажи, и билетът е твой, почувствах се като най-големия идиот. Крещях, плаках, хвърлях чаши по стената. Тя седеше и мълчеше, накрая прошепна: Дани, аз не искам да живея в мизерия цял живот. Обичам те, но любовта не плаща сметките. На следващия ден тя си събра багажа. Неро я гледаше объркано, аз, счупен, тръшна вратата и изчезна. 2 месеца по-късно видях снимките й, яхта, шампанско, злато, вечерни рокли. Виктор я беше завел в света, за който мечтаеше. Аз седях с бутилка ефтино уиски и се чудех защо все още дишам, но животът има странно чувство за хумор. Година по-късно получих обаждане. Гласът ти, разтреперан: Дани, помогни ми, моля те. Оказа се, че Виктор не е бил принцът. Той беше измамник. Финансови схеми, пране на пари. Когато полицията го подгони, остави Ема сама, без пари, без дом, само с дългове на нейно име, беше изгубила всичко. Срещнахме се в едно кафене. Тя, отслабнала, без грим, очите й празни. Опита се да ме хване за ръката: съжалявам, Дани. Направих грешка. Върни ме обратно. Аз се усмихнах. Този път с усмивката на победител: Ема, любовта може и да не плаща сметките, но предателството винаги излиза най-скъпо. Станах, платих кафето и си тръгнах. Никога повече не я видях. Днес имам студио, работя с големи марки, пътувам. Животът ми не е перфектен, но е мой, и всеки път, когато мина край скъп ресторант и видя мъж да подава на жената до него поредната златна гривна, си мисля, някои избират парите. Но онова, което губят, струва повече от всички богатства. Коя да бъде следващата история, която искате да кача? Пишете в коментарите. Ако харесвате историите, се абонирайте.